11. Числото 11 се състои от две единици и представлява вечната борба в света. В кой свят? В моя, в твоя, в света наоколо, навсякъде. Числото 11 се състои от две единици, от две. Числото 11 е 2 и сбора на двете единици е 2. И това са двата бога, които воюват. Разбираме, че има не един бог, а има двата бога. Кой от тях е нашия? Нито един от тях. Нито един от тях. Учителят ни води към Бога на любовта, който е над тези два Бога. Той е Бога на смирението, Бог на любовта, Бог на мъдростта, който не воюва, следователно няма нужда от генерали. Единият генерал е генерал на нощта, която отмина, а другият генерал е генерал на деня, което се появява. Но слънцето е истинският генерал. И знаете, ако сте чели, че има не едно слънце, има още едно слънце, което се нарича духовно слънце и което е в пълно противоречие с физическото слънце. Но това няма да го казваме на никой. След като има два бога, има и два духа. Духа на тъмната, духа на светлината. Числото 11, двама генерали без войска. Разумно число. Ако отиде човек при Бога с това число, ще получи голямо благословение. Число на борба и на компромиси. Днес е 11. Смисълът на настоящия лайф, на настоящия клип, е да ви разходи в природата така, както правя всяка сутрин. Подканвайки ви да сторите вие същото. Да се обърнем към генерала Слънце и като дърт вампир да презареда батериите със слънчева енергия, която се намира в въздуха. В водата, която пия и пих сутринта, 3 кафени чашки с малко зеолит. И във всичко останало, което я акумулира, защото Земята е вампир на Слънцето. Земята е нискоенергийна и точно в този момент разликата в потенциалите на енергията между Слънцето и между Земята са най-големи и точно в този момент, в тези моменти, ние може да презаредим най-осезателно нашите батерии да издържат до вечера. В добра кондиция, да не ни пада телефона, да не се налага да презареждаме. И това става с дишане. Дълбоко дишане, така както
ни учи той със задържане, със бавно мислене. 11. Двама търговеца на едно място, като се опитват да си продадат едно нещо на друго. Обаче и двамата са търговци. И двамата искат да продадат, няма купувач. Две жени, които клюкарат, няма с какво друго да се занимават. Двама мъже, които поради липса на жена, се карат и се изкарват кой може по-велик. Двата бога. 11. Няма да ви казвам откъде дойде единицата. Но единицата е първата причина и тя се нарича Господ, което е различно от Бог. Както материята е различна от антиматерията, материята е различна от енергията, макар че енергията е материя и материята е енергия, но те са две агрегатни състояния на материята, различни едно от друго. Течността също. Ние сме тук в три свята. Единият, който е физически, другият, който е духовен, с който дишаме, и третия е ментален. Но освен това, има и божествен свят, който обединява двата и който е най-редкия. И ние го наричаме етер, или кой знае какво ние. Всяка сутрин ви водя към слънцето. Всяка сутрин, както те си разхождат кучетата, аз си разхождам книгите, които разпространяваме безсребърно за вас. За тези вас, които са се самоопределили и които са избрали пътя на светлината и се отделят от пътя на тъмнината, защото, както вчера разбрахте, има два полюса, две сили, на които ние сме подвластни, независимо от това дали искаме или не искаме. Всеки разхожда кой каквото има. Тази сутрин Кутарунгила ни прави компания на компютъра. Ставам в 3-4 часа сутринта. Вторачвам се в мислите, които слизат отгоре. Защото знаете вече, че ние мислим. Ох, красавецо! Ох, красиво същество! Ох, красиво! Ще ме бутнеш, бе! Ох, миличко! Ох, миличко, вижте го! Вижте как се радва! В нея има дух. Човешки дух. На някой изпаднал човек, който някога е направил някоя глупост и е деградирал. Нека се пазим от това. Хладно, студено, омраза. Липса на светлина, но не тъмнина. Това е деня, в който за пореден път извършваме упражнението дишане.
Задържане дълбоко. Всички клетки смукват енергията от въздуха, от кислорода. Праната. Упражнение, което ще зареди батерията на нашия организъм с енергия за днешния ден, защото който е пълен с енергия, той е здрав, който е пълен с енергия, той е усмихнат, лъчезарко, който е пълен с енергия, той е работлив, който е пълен с енергия, той е от светлата раса, той е енергичен. И по това ще познаете кой от кои е. Това нещо може да стане и по пръстите, и по челото, и по ушите. И когато видите безименния пръст по-дълъг, да знаете, че срещу вас стои същество, което е активно, но може да не е от светлите или от тъмните. Трябва да имате други белези, по които да разберете дали е от светлите или от тъмните. Защото светлите и тъмните са еднозначни, т.е. с еднаква мощност, с еднаква сила. Просто са противоположни. Двама генерали, две единици, изпълнени с активност, готови да поведат армиите си един срещу друг, но те нямат армии. Те са две единици. Трябват им нули. С това приключвам днешния клип. С пожелание да няма конфликти, да разберем, че Бог, за който ни води учителя, е Бога на любовта, Бога на помирението, Бога на смирението, и да смирим двете единици в нас. Едното в лявото полукълбо, другото в дясното полукълбо на мозъка. Ден благословен, до следващия клип. Благодаря, да си пиете за улита.